момента теглят едно голямо парче. Това, което виждаме, е десния борд. Десния борд той беше... Кораба беше легнал на десния борд, така го преобърнахме, че сега десния борд е отгоре. Там на брега се вижда една част, която е изрязана. И то доста голяма част. От изрязаното до половината горе-долу на парчето. Това е втора магазия и от другата половина е първа магазия. Отгоре, как е обърнато, трябва да се вижда палубата, само че не я виждаме добре. Емануел? Салют. Това е палубата. Главният инженер Каталин Мирчо е на брега. Тия дупки ги правихме, да май трябва да скап. Тия ги правихме на усилените ребра, за да можем да го завъртим, но ако продължава да дърпа така, ще ги скъса. И като нищо може да тръгне обратно, да се закупи. Trebuie să-l țină așa și să dă găuri aici. Nu, găuri mai dau un lanț. Da. Știi ce vrei să spun un secret?